господа, за тези, които не ме познават или са ме забравили, ще поясня. Казвам се РР Банков и мотото ми е: всички хора трябва да умрат. Смях. За хората, които ме познават и по своя воля са дошли тук да бъдат моя аудитория, мога само да ви поздравя за отличния ви вкус. Радвам се да ви видя в новогодишната вечер и трябва да ви призная, че идването ми тук беше под въпрос. Бях заед на работа и не се знаеше дали ще мога да скъвате шоу. Ще поясня. Работя в PlayStation Club и като казвам, че бях заед на работа, имам предвид, че играех Fallout 4. Какво е Fallout 4, ще попитат жените. И ако трябва да го характеризираме с най-същественото му качество, Fallout 4 е най-новата разработка на военните в сферата на изпаряване на хората. Защото ако дах малко по-читав компютър, сега между вас и тези прекрасни закони, сега ще има едно празно пространство. Но нека да поясня допълнително. Играя в Fallout 4, когато работата в залата не върви. Когато върви, мога да си позволя да си чета книжки и да пиша вицове. Но напоследък с коледните ваканции контингента от училищата се прехвърли в залата и работата потръгна. Даже сега става малко драматична, но не е драматична, колкото образователната ни система. Доколкото си спомням, като бях ученик, географията може би ми беше най-слабия предмет, но децата в днешно време имат забележителни познания в тази насока. Веднъж, скоро след атентатите в Париж, чух две деца да си говорят, едното вика на другото: абе, ти разбра ли какво е станало във Франция? И другото му поясни: не във Франция, бе в Париж. Веднъж, след някакво контролно, пък друго хлапенце убеждаваше приятелчето си, че Нигерия се намира в ЮАР. Трето съм чувал да разказва как Джакарта е град в Африка. Сега може би се чудите, това Джакарта столицата на Малайзия ли беше, или на Индонезия, половината от вас, а другите си нямаха представа в коя държава, да ги спомнят тези двете. По длъжност се водя продавач консултант, но обичам да гледам на себе си като на будител. Защото няма да намерите най-младите умове на България в библиотеките и в книжарниците. Тъжното е, че те се стичат при нас, най-вече за да се изтъпят. Но понякога се обръщат и към моя милост, за да им дам напътствия за нещата в живота. Или както едно хлапенце, което играеше GTA 5, попита: такова, тук могат ли да се таковат жени? Да се какво жени? Ами така да ги клецаш. При което трябваше да му поясня, че трябваше да му поясни, че правилно е да кажа, че иска да прави секс с жени. Изглеждаше му доста рано за това, но ако искаш да има някакви такива перспективи, е хубаво да се научи да се изразява. След това му дадох, разбира се, инструкциите, които искаше. Ето тук качваш се в една хубава кола и спираш пред онази по-разгорената жена там. Понякога изкуството имитира живота. А с трактор не става ли? Не знам, с трактор не става. Защо? Не знам, не знам, че трактор е по-скъп в колата. Но просветителската дейност си взима своето. И веднъж една вечер забелязах, че лявото ми око нещо прищраква. Реших, че съм настинал, но още на другия ден разбрах каква е причината за моето неудобство, когато едно хлапенце изпища, защото му бях вкарали гол на FIFA и тогава окото ми просто изтръпна. Но има си и предимство да работиш в среда, в която има толкова високо детско присъствие. Например, като мина покрай тях, мога да се изпърдя и да ги гледам как се обвиняват помежду си. Мога дори да им се скарам и никой от тях няма да посмее да заподозре мен, защото все пак за тях аз съм фигура с авторитет. Някой дори ми вика Чичко. Само като чуя това, вече усещам как шкембето ми се издува, косата ми се отдръпва. Но на децата да речем, че им е простено, те не са живели достатъчно, не знаят как да се държат. Истинският проблем в моята работа са възрастните, които все още не са се научили как да се държат. Да ги наречем хора, няма да е напълно вярно, за мен те са ходещи патогени, подвижни причинители на алкохолизъм, защото заради тях, когато шефът ме попита: искаш ли служебно кафе, аз си мисля: една служебна водка ще ми дойде по-добре. Още ми го побира къла как може хора, които са почти на моята възраст, когато се наредят пред мен и трябва да си платят сметката, да ме гледат като индианци, като им кажат, че трябва да си разделят сметка от 5 лева. Значи, разбирам
желанието, когато си изконсумирал услугата, да не искаш да си платиш. Това е нещо напълно естествено. Даже е много българско. Затова проститутките имат охрана. Да седят те пред мене и се пулят и ми обясняват как не могат да си разделят сметката. Аз седя и се чуда колко ли ги благославя обслужващия персонал на Блъш и на Шир. И ако са стигнали толкова далече в физиологичното си развитие, без да придобият такива основни комуникативни качества, какво ли друго може да са пропуснали? Например, как да се бършат задника сами. Най-популярната игра, не знам дали ще се досетите, но сега ще ви разкрия, най-популярната игра в клуба е FIFA. И като казвам FIFA, става въпрос за последната FIFA. Лично аз винаги съм се чудил как Electronic Arts успяват година след година да препродадат една и съща игра като нова, но почна да ми се изяснява. Хората, които обичат FIFA, не им липсва взискателност. Те държат на редовно конфигуриране на съставите, свързано с реалния свят, но основно им трябва за оправдание, когато губят. Като най-популярното оправдание е заради шибаната бъгава стара FIFA. Следвано от раздрънкания куц контролер, който. На всичкото отгоре, FIFA е доста нереална игра, защото когато някой се пусне да играе с националния футболен отбор, като домакин, ще ви покажат стадион Васил Левски напълнен до крайен предел. Повтарям, стадион Васил Левски. Хората са напълнили стадион Васил Левски, за да гледат как играе националния отбор, не как изпълняват процента. Наскоро по новините най-после признах, че националният отбор се е провалил в евроквалификациите. Това ми хареса, защото им беше писано да слушам за теоретичните ни шансове. Да, и този път паднахме, но ако бием Хърватия с 3-0 на техен терен, и ако Италия направят едно равенство с Азербайджан, и ако планетите се наредят по време на пълнолуние, може би трупа на Гуни ще стане гроба, за да поведе България в европейското първенство по футбол. Не знам кой спонсорира националния отбор по футбол, но сигурно е някой производител на лубрикант. Лубрикант, с който си мажат бутонките преди всеки матч. Нищо чудно, че толкова лесно я вкарват. А за отборите от вътрешното първенство, вероятно спонсорите им са производители на инструменти. Штил, Бош, Husqvarna, те подобни, защото по-големи дърводелци от тях няма. Така е, скоро няма да дадем нов носител на златната топка на света, но пък Роналдо, като има 3 златни топки, да не би да има някакви други. Като гледам как играе, сигурно симулира и оргазмите. Тук жени ще кажат, да, мъж да симулира оргазмите. Вие мъжете сте като светофара на Орлов мост. Свършвате кога сме по средата и после трябва да чакаме 2 часа, за да продължим. Но, когато ни се получава и даже е малко страшно. Защото понякога, когато жената е на ръба на оргазма, тя спира да диша за известно време. Може да е 3 секунди, може да е повече. И тогава мъжът е пред една дилема. Защото в 99% от случаите жената е добре. Жената е много добре. Но в останалия 1% от случаите ти си некрофил. Все още не съм убил никой, но да речем, че разбирам защо французите му викат малката смърт. Представете си колко епичен би бил един обвинителен акт по такъв случай. Представете си съдебните прения. Уважаема госпожо председател, подсъдимия е убил тази жена чрез изключително силен оргазъм. Какво има да каже подсъдимия по въпроса? Уважаема госпожо председател, фактическата обстановка, както е изложена в обвинителния акт, я потвърждавам в нейната пълнота. Аз убих тази жена с пениса си. При което, добре, осъждам ви на 10 години лишаване от свобода. Наказанието ще се изпълни в моята спалня при първоначален строг режим. Ако правото наистина беше толкова интересно, може би щях да искам да се занимавам с него. Но уви, знам едно нещо, което сигурно ще върне интересен към правото, и това е го ведат Института на съд чрез двубой. Даже ще напиша монография по въпроса. Основният проблем на нашата съдебна система е, че днес да си почтен юрист, не като да пикаеш срещу вятъра, по-скоро като да пикаеш срещу вълна от лава. И в вълната от лава има акули. Защо акули, питате ми? Не знам, опитвам се да я изгася. Друг проблем
на съдебната ни система е, че не се занимава с истински важните въпроси. В това отношение може да вземем пример от германците, може да вземем пример от дюселдорфския съдия Штефан Ханк, който постанови, че мъжете имат правото да пикаят изправени. Използвам думата прав, а не изправен, защото обикновено спорове в тази насока възникват между мъж и жена, които са двойка, а когато мъжът спори с жена си, той никога не е прав. Това е първото правило на двойка клуб. Може би е третото правило на двойка клуб, защото първото правило на двойка клуб е мъжа не говори. Двойка клуб е мъжа не говори. И се сеща на къде отиват нещата. Затова в една връзка жената обича да я слуша, а мъжът скоро се научава да се прави на глух. Затова ви съветвам да не мелите прекалено много на мъжете си, защото жените са като песните. Колкото и да е хубаво, с времето ти омръзва да слушаш една и съща. Но, може би малко преувеличавам въпроса. Все пак жените говорят директно, държат на думата си, следват логиката на своите съждения. Спомням си веднъж, бяхме седнали с бившата ми да си избираме филм и тя ми каза, искам нещо ново, нещо свежо, нещо забавно, леко, без драма, без кървища. И избрахме Отнесени от вихъра. Да, желязна логика. Но нека да ви дам примери за желязна мъжка логика, за да бъдем честни все пак. Тази година на пазара на медикаментите пуснах един продукт, който се казва флибанцерин. Или флибанцерин, не съм сигурен на български как се произнася. Тъй като това е една сравнително дълга и сложна дума, до края на шегата ще използвам пазарното име на продукта ADDYI. ADI. Да. Рекламираха ADI като женски еквивалент на Виаграта, което за мен е дълбоко невярно и честно казано злонамерено заблуждаващо, защото нека да сравним. Виаграта противодейства на така наречената еректилна дисфункция. Когато чувате това, се сещате, че това е просто завъртян начин да кажем, че на човека не му става. Много тъжно за него и за жена му. Нека да впрегнем възможностите на съвременната медицина, за да им помогнем. Докато Ади лекува нещо наречено хипоактивно разстройство на жените. Така, въпреки че това е малко по-завъртяна формулировка и тук ви става ясно какъв е процесът, това е логиката. Седнал един мъж или група мъже и си е казал: жените не искат да правят секс с мене. Сигурно са болни. Това е много тъжно. Трябва да им помогнем да искат да правят секс с мен. И не говорим за някакъв безобиден медикамент. Ползването на Ади трябва да е ежедневно. Ползването на Ади изключва консумацията на алкохол. Според мен това са го направили нарочно, но наистина се изисква доста дързо, за да застанеш директно срещу алкохола на пазара за медикаменти, които правят възможно жената да прави секс с някого, с когото не би погледнала по принцип. Лично аз мога да препоръчам няколко по-здравословни алтернативи, към които мъжете могат да се обърнат, преди да решат, че жена срещу тях и е нужна медикаментозна намеса, неща като чувство за хумор, добра лична хигиена, разнообразни интереси. Нямате ли ги? Изобщо силно... Ами аз не съм измислил Ади. Изобщо силно изявен интерес, в каквато и да е насока, когато говорят за секс, да не използват думи като такова, неклесене, плющение и така нататък. И още куп други неща, които различават хората от животните. И в заключение, може да обобщим, че само напълно безинтересните мизерници, които искат да си останат такива, ще се обърнат към Ади, за да получат женско внимание. Която нямаше да се преотрова за мишки в уискито тази вечер, но ако все пак се случи нещо с мен, изпратете този запис до прокуратурата. Но не трябва да съдите мъжете твърде строго, въпреки че измисляме такива глупости. Не сме виновни, че ние в природата да виждаме всяко проявление на битието като продължение на секса или на войната. Ние покоряваме препятствията, превземаме върховете, преебаваме противниците си. Това е просто защитна реакция. Защитна реакция, защото също сме ужасени от живота. Влизаме в него,
скачаме през една вагина, крещим и ритаме и прекараме остатъка от него в опити да се наместим в друга, сякаш за да се скрием от ужасната реалност, която ни изгражда. За щастие вагините обикновено вървят в комплект с големи сърца. В това отношение може би най-голямо е сърцето на Цветелина Янева, все пак е целият Делян Пеевски. Но понякога жената иска в своето сърце да има друга жена. Понякога мъжът иска да има в своето сърце друг мъж. Понякога иска да го има и в неговия акт за сключване на граждански брак. И всеки път, когато подхване тази шега, в някоя държава се подели някаква инициатива за уреждането на статута на еднополовите двойки. Предишният път беше САЩ, преди това Ирландия. Наскоро в Гърция приеха възможност за еднополовите двойки да сключват договор за граждански съюз. И не мога да разбера защо толкова не им позволяват да се бракуват. Те са общо взето последните хора на света, които искат да се бракуват, не останаха други. Позволете им скоро и те няма да искат. Ако щете, брака е вреден за връзката. Мога да ви дам един наскоро шумял пример. Анджелина Джоли и Брад Пит. Още от самото начало на връзката им брака е бил пречка за нея. Брака между Брад Пит и Дженифър Анистън. Но след щастлива 9 годишна връзка и много напазарувани деца от чужбина, те решиха да се бракуват миналата година. Бракуваха се след 9 годишна връзка и ето вече днес, една година по-късно, искат да се разведат. Съвпадение? Не мисля. Но брачните проблеми на Бранджелина няма да са най-големия негатив. Няма да са най-големия негатив за 2015. Още дълго време ще помним атентатите в Париж. Аз лично ще помня и реакцията на Бойко Борисов. Бойко Борисов призова за един дипломатичен подход към ИДИЛ. Според мен, Бойко Борисов или е някакъв безподобен пацифист, или с половин уста призна, че просто не може да си позволим сериозна позиция по въпроса. И до някъде е прав, защото какво стана след атентатите? В Франция масирани полицейски акции и множество резултати. Ако нещо такова се случи в България, ще трябва първо да изчакаме правителството да даде на полицайите за това, за което протестират. Междувременно Франция усили и ударите по цели на ИДИЛ. Докато българската военна авиация е изцяло заета в последната ни трагична продукция, която аз обичам да наричам 2 самолета и половина. Но до някъде изказването на Бойко Борисов има резон. Лично аз се сещам за няколко преподаватели от международни отношения и международно публично право, които заслужават да бъдат изпратени на дипломатическа мисия до ИДИЛ. Много ще му се зарадват на него, да. Тук чувам, че се издигат кандидатури от другите части на преподавателското тяло. Сигурно и дипломатическия ни корпус може да даде много заслужени кандидати, но тъжната истина е, че нашите преподаватели няма да се занимават с такива глупости. Защото, както разбрахте, тази година Софийския университет е закупил алкохол за 6000 лева, това няма да се изпие от само себе си. Изглежда, че това беше проблем за доста студенти, което според мен е доста странно, защото студентите са последните хора, които ще имат нещо против купуването на алкохол. Ако зависи от тях, ще купят повече. Истинският проблем е, че в Софийския са стиснати и не черпят. Представете си колко по-яко ще е, ако черпят и на изпитите. Колега двойка. Здраве, пък ще се видим днес. Колега, отличен шестица. Продължай в същия дух. Колега, тройка, мина на косъм, почва да поливаш от сега. Колега, петица, най-хубавата оценка да ти е честица. Колега, четворка, ти така и така щеш да пиеш. Според мен това, че преподавателите ще пият след всеки изпитан, ще е добре за всички. Ако не изпитате, поне да бяха
ударили едно рамо за абсолвенския бал. Защото когато казах на майка ми, че имаме да плащаме 87 лева коверт, тя каза, но това включва и проститутката, не? Не, мамо, не. Секса е по наше усмотрение, пък и не искам нищо повече от Софийския университет. Достатъчно ме баха последните 5 години. И въпреки тия цени на конвертите, аз събирах пари и за кода си взех външен хард диск. 4 терабайта. Сега имам достатъчно пространство да съхранявам всичките филми и музика, които притежавам легално. Всъщност имам достатъчно място за да съхранявам всичките филми и музика, които се притежават легално на територията на България. И сигурно после ще ми останат около 3 терабайта за порно. И както мъжете го наричаме, недостатъчно. Честно казвам, хората, които качват порно-торентите, са твърде педантични според мен. На никого не му пука кой мъж, който участва в порното, те обаче го пишат. И така се получават някои обърквации, като си напише някой стендъп комик в търсачката Бил Бейли. Примерно и ми излиза Tonight's Girlfriend, Destiny Dixon и Бил Бейли. Не съм го търсил това. Така е. Обградени сме с неща, които ни разсейват, които ни пречат да виждаме същественото. Но както реших да се занимавам с стендъп комедия, аз съм много щастлив и гледам по различен начин на живота. Например, сега, когато гледам стендъп комици, аз не си губя времето, аз правя проучвания, които са свързани с работата ми. И тъй като София е малко по-голямо село от Плевен, въпреки че чух, че имате бюджет за коледна украса само 50 000 лева, което ние в Плевен му викаме 100 метра вела алея. От сърце. Но тъй като София е по-многолюдна и вероятността да се срещнеш втори път с някой случайно засечен е по-малка, мога да си позволя да се разхождам в парковете и да репетирам програмата си. И така вече не съм някакъв откачалник, който си мърмори под носа, аз съм професионалист, който репетира. И укорителните погледи на минувачите не са някакъв индикатор, че трябва да спра, а са просто тест за моята толерантност към враждебна публика. Вие бяхте чудесна публика тази вечер. Искам да ви пожелая да не пропускате нито момент от предстоящата 2016 година. Обичайте себе си, обичайте човека до вас, занимавайте се с това, което обичате и се борете за своето щастие.